3 камъка, които използвам тогава, когато имам нужда от концентрация, аналитичен ум или тогава, когато правя презентация. Първият това е Син Ахат Дантела. Много нежен камък, подходящ е за гърлена чакра и всъщност това е камък на комуникацията, така помага ни да говорим нашата истина, както се казва. Използвам го тогава, когато презентирам, правя мастер-клас, някакъв лайв, като целта ми е да всъщност имам тези добри ораторски умения, правилните думи, да мога да наредя, да мога просто да имам този изказ, за да мога да предам съобщението на аудиторията. Другия много любим мой камък, това е Содалит. Той е чудесен за трето око и го наричат камък на логиката. Но прави връзка и с нашата интуиция. Той е чудесен да отсее наистина това, което е важно за нас, the monkey brain, от тези мисли, които пък нахлуват и постоянно атакуват мозъка и отнемат нашето внимание. Чудесен е наистина да отсее тези две неща и всъщност да ни концентрира там, където е важно за нас. Другия камък, това е Дюмортиерит, който аз определям като цвят на дънки, много е хубав. Той също е подходящ за трето око и е камък на концентрацията, помага ни всъщност тогава, когато учим нещо ново и на нашите аналитични способности.